Ще сработи ли новият антиковид план на правителството? Питаме заместник-председателят на Български лекарски съюз, доктор Николай Брънзалов. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер, благодаря. И аз ви благодаря, доктор Брънзалов. Как ви изглежда новият антиковид план? Дава ли вече резултати? Той по-скоро е икономически насочен. Да бъде до някъде подсказвано няколко дена по-рано на бизнеса и въобще на трудещите си хора, които трябва максимално добре да могат да работят в тези тежки времена, когато, разбира се, има различни рестриктивни мерки. Надявам се да сработи. Бъдещето ще покаже колко е добър. Интензивността на леглата, и то 80%, тези, които са в реанимация. Това добър критерий ли е? Ами трябва да се има в предвид до каква степен, действително, това е най-натоварената степен, най-натовареното и най-показателното място, доколко вече здравната система се задъхва от притока на болни към лечебните заведения. Тя започна ли да се задъхва? Какво ви е усещането? За сега няма такива. Трудно е. Някой, ако си мисли, че е лесно с условията на епидемия човек да си изпълнява професионалния дълг и да се бори с тази голяма заболеваемост, която имаме в момента, наистина се заблуждава, ако мисли, че е лесно. Естествено, това са най-тежките отделения в България и, за съжаление, много от хората, които постъпват от тях, завършват с летален изход. За мен лично много по-показателен би бил критерий натовареността на кабинетите на общо практикуващи лекари. Също може да бъде критерия, но този етап нямаме електронно здравеопазване, така че не може да се отчита този наплив на пациенти. Колко се повиши в процентно отношение тази натовареност на кабинетите на личните лекари? Не мога да изчисля точно различните дни, различно. Определено, ние нямаме време да се замислим за такива неща, за колко процента са увеличени. Много е голяма натовареността. Определено около 80% от пациентите, които посещават обикновено нашите кабинети, са симптоми на COVID. Всички останали дейности са останали доста назад и това след време ще даде своите прояви, но за съжаление такива са времената. Доктор Брънзалов, а има ли хора, които искат да се вакцинират още при вас? След малкия така възход на желаещите да се вакцинира, в момента не намирам особена разлика, не незадоволителен е процента и това го дава и статистиката. За последното денонощие са вакцинирани 6890 наши съграждани. Имайте предвид, че основно това е с бустерна доза. Тези, които вече са взели решението. Общо поставените дози са 4 милиона и 104 хиляди и малко. С завършен вакцинационен цикъл са около 2 милиона българи. Сега цифрите показват много добре. Знаем, последното преброяване все още няма точно конкретна цифра колко е българското население, но всеки бегло може да придобие представа какво е покритието относно вакцинирано население в България. Аз пак бих се спрял на цифрите, че 78% от новите случаи не са вакцинирани и, за съжаление, над 90% от починалите не са такива. Това са много важни цифри, които всеки трябва да обърне внимание. Вие сезирахте Българският лекарски съюз, столичната колегия, заради доцент Мангъров. Знаете ли какво се случва? Там се следва процедура. Доколкото знам, доцент Мангъров, комисията по професионална етика не е другарски съд. Нека да е ясно на всички. Там е, след като е сезирана, тя е изпратила писмо, на който и да е, не само в случая на доцент Мангъров, той да даде своето становище по казуса, след което колегите се съберат и ще преценят неговото становище, ако той въобще даде такова, дали, доколко е възможно и верно това, което евентуално е дал, и тогава вече ще се произнесе с решение. Кое ви провокира за това решение на Български лекарски съюз? Онези думи за починалите след вакцинация ли? А малко ли? Аз не мисля, че да кажеш, че
64 човека да. Са починали, защото са вакцинирани или са починали, но вакцинирани. Те може и кола да ги е бутнал някой от тях. Дайте да спрям. Аз не мисля, че съм убиец, след като съм поставил 1200 ваксини на моите пациенти. И се наслаждавам на това, че защото те действително, тези от тях, които са вакцинирани, прекарват много леко заболяването, ако въобще се разболеят. Това е на всеки дни. Просто в моята практика се потвърждава това, което дава световната статистика, както и последните данни. Но лекарите у нас биват набити. Ими, някъде тези страсти избиват, защото след такива изяви, където се губи тотално едно от най-важните неща, доверието между лекар и пациент. И това като влезе в главата на един каубой, тръгва с няколко GSM-а, нахлува в кабинета на лекар, който си изпълнява професионалните задължения по това време, почва да го снима с няколко смартфона и се стига до кървава саморазправа. Та за мен са неща, които също кореспондират с какво такъв тип изяви. Какво трябва да изяви. Се промени, така че лекарите да се чувстват защитени? Много е сложен този въпрос. Нещо законово. Кои лекари? Лекарите в Пирогов или лекарите в Ново село Русинско? Изобщо лекарите. Лекарите. Ми как да са защитени? Лекарите, те по принцип са защитени, ама както много правила и закони да в България, да тези, разправя, тези неща са оставени на страна. За съжаление, този проблем е все още открит. Управител на съвет на Български лекарски съюз се успя да съкрати много процедурата относно това, когато има насилие към който е да е наш колега, веднага да се ускори процедурата, да се стигне до прокурор, да се образува съответно, да се предприемат съответните действия, както на всеки лекар, но върху който е упражнено насилие, ние ще поемем както юридически, така и всички разноски. Ще му намерим такъв адвокат подходящ. Не само Лекарския съюз, Национално сдружение на общо практикуващите лекари също веднага реагира по този начин. Вижте какво, държава, която си бие лекарите, не говори добре за нея. Не говори добре, но въобще за цялото ни общество, вас, въобще насилието, това е основният проблем, насилието по принцип аз съм против него, някакси много ескалира в последно време. Насилие срещу колеги, да, бялата престилка, олицетворение на системата. И всеки, който посяга, той по принцип съзнателно или подсъзнателно посяга на нея, но този човек, който се изпълнява там професионалните задължения, той не е системата. Той просто е работи. Доктор това, което Бранзов, му е зададен. С вас заговорихме за общо практикуващите лекари. Сега те последно, когато дойдат тези лекарства на мерки на Pfizer срещу COVID, те ще ги изписват ли по електронен път? Не, това беше да. Последното, защото някъде чухме, че личните лекари не искали да ги изписват. И те лични лекари, те са вече наистина бушон на системата. Личните лекари не искат да слагат ваксини. Личните лекари не искат да изписват лекарства, няма такова нещо. Значи, статистиката показва какъв огромен процент от ваксините, поставени до момента, са поставени от личните лекари. За съжаление, някои от тях си патат следствие дадени изявления. Не искат да изписват лекарства, не, няма такова нещо. Когато дойдат тези лекарства, да се върнем, нека да се върнем на времето, когато Америки, още нямаше ваксини. Личните лекари казаха, дайте хубава точна кратка характеристика на всички ваксини, ние да можем да обясним на нашите пациенти. Бордовете по специалности всички да се произнесат, за да кажат тази ваксина специално за тази област от нашата професия. Има ли някакви неща, които са като противопоказания или странични ефекти, къде трябва да внимаваме. И тогава бяхме обвинени едва ли не в страх. Не, не се прави така. Същото ще се случи и с лекарства. Ние надлежно ще поискаме точни индикации и контраиндикации за прилагането на тези лекарства. Не сте ли ги получили? Не, нямам такава информация аз поне. Вече не трябва ли да знаете за тях, да обяснявате, не, вероятно, те вече обаче, са пациенти, теоретично до голяма степен познати. Вижте, какво Български лекарски съюз
и Национално сдружение на общо практикуващи лекари имат много добри електронни платформи, където могат да получат правилната информация. Пак не подчертавам думата правилната информация, а не някъде във Фейсбук написано. Защото да не стане с тези лекарства, нали, като с ваксините. Не, защо да стане? Не трябва да стане. След като всички тези... Вижте сега. Те скъпи ли са тези медикаменти? Не искаме да става като ваксините. Тези лекарства, за да бъдат разрешени в България, те са минали съвсем много такава стройна и тежка процедура, за да могат да бъдат прилагани. Това ще са лекарства, които ще бъдат прилагани на по-леките случаи в извънболничната помощ. И то в началото, вероятно. Заявено е, че ще трябва да бъдат изписвани по електронен път. Имайте предвид, че в момента нека да си изберем едно произволно число, да кажем 10 000. Ако са изписани 10 000 лекарства не по здравна каса, по друг повод, на електронна рецепта, 9950 са изписани от общо практикуващи лекари. Така че ние не сме против всякакъв вид прилагане на модерно лечение. Просто ние трябва да бъдем спокойни и запознати. Защото ние на всичкото отгоре ще трябва да убедим и нашите пациенти, че те спокойно могат да приемат тези медикаменти, без да се случват тези циркови с ваксините. Или тогава някой ще каже, че ги чипираме или не знам си какво. Ето това, което ви попитах преди малко, да не стане като с ваксините. Какво да ви кажа? Никой не може. Това е демократ. Всеки може да говори каквото мисли. Само, че в медицината трябва да се говори това, което е медицински обосновано и научно обосновано. Но това ще изискваме и ще го... Който, в крайна сметка, както и ваксините, така и тези медикаменти, те ще бъдат пожелания на пациента. Ние на сила на никой няма да ги даваме да ги употребяват. Те безплатни ли ще бъдат, доктор Бензалов? Не, ще имат някаква степен на реимбурсация. В интерес на истината, някаква конкретика повече от тази не мога да ви дам, защото в този момент имаме. Не сме провеждали никакви разговори на никакво ниво, така че това са по-скоро така, медийни изяви на някои казахте, от нашите управляващи. Казахте, броя на пациентите пред кабинетите на личните лекари. Какво да се случва с COVID-зоните? Имате ли информация? Също, където има COVID-зони и колегите действително така си отдайно и акуратно си вършат работа, са изключително натоварени. Моето ДКЦ, мога да ви кажа, че имам такава. COVID зона разкрита, колегите са наистина много отзивчиви, претоварени. Нали, опашките са, за съжаление, големи, защото просто хората са много големи. Ето, нека да дам една аналогия с вашето предаване. Вие каните двама-трима участници. И за определено време. Да. Ако трябва да влезат 30 човека или 100 човека за това време, какво по качество секунди ще получи вашето предаване? Риторичен въпрос, там да. Там се получава горе-долу също, защото на всичкото отгоре в COVID-зоните колегите са натоварени и с някои дейности, за да могат да им се заплати труда, които за мен са на практика безсмислени или много слабо аргументирани. Защо дейности трябва да прати електрокардиограма на всеки пациент, който е преминал през COVID-зоната? Ами отговорихте, това пак родила някоя глава на някой, който не е виждал очите на COVID-болен. Много е малък процента, поне в острата фаза, когато са появили симптомите и огромният процент от тези пациенти попадат в тези COVID-зони, да има някакви отклонения в електрокардиограмата. Но тя изисква време. Те хора отвънка чакат с симптоми на острите респираторни заболявания под снега и под дъжда. Някои пъти с часове. Колегите, каквото и да направят, не могат по-бързо да ги обслужат. Нека да не им се сърдат. Нека въобще да се намали гнева, който се е породил в обществото след тази пандемия и тези извънредни обстоятелства, които се налага да живеем, да не се обръща към бялата престилка. Тя не е виновна. Нека да бъдат убедени. Българските лекари и специалисти по здравни грижи повече от две години си изпълняват професионалния дълг, въпреки всичко, и помагат на хората. Крайна сметка, това е нашия човешки ресурс в тази система. С това разполага Бога. Ние не можем да внесеме как се внасят някои други неща. Нищо не изнасяме. Не изнасяме. Защо? Защо изнасяме? Аз това отношение на доцент Мангаров съм благодарен.
толкова време управителният съвет на Български лекарски съюз иска да оцени лекарския труд, защото той никъде не е качен нито в клинични пътеки, нито нищо, но човека взима 200 лева на домашното посещение. И да, моята цена е подобна. Само че аз искам да бъде регламентирано и по надлежния ред. Да, но това не се случва към този момент. Да бъде регламентирано. Вие отдавна говорите за това. Не се случва. Лекарският труд в България не е оценен. Той не съществува в цената на клиничната пътека. За това? Не сме стигнали до там с професор Сервезова. Тя знае отдавна нашите. Ние за какво се мъчим от толкова с години, а на всичкото. Сега има ли добър диалог с крайна сметка и министър, тя би трябвало да бъде запозната с какви са нашите съсловни, нали, искания от години наред. Дали е запозната, не мога да ви кажа. Трябва да попитате нея. Добре, благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Доктор Николай Брънзалов, пред Дънят Онер. Сега следват рекламите. Вие останете с нас.